радостта на земята. Тъй като този курс е учебен, бих дала съветът на всички, които желаят да изучават паневритмията, първо да научат текста на песните, да научат хубавите и красиви стихове, защото паневритмията е един хармоничен синтез между музика, движение и поезия. Радостта на земята, както в самата песен се говори, е любовното обестение на земята към слънцето. Земята е влюбена в слънцето. Ликува цялата земя и тича към слънцето. Обаче той я милва отдалеч. Цялото упражнение е посветено на движенията, на тези невероятни красиви движения на земята, красиви и разумни. В своя път земята прави над 10 най-различни движения. И тези движения са изразени с помощта на тези три изкуства, за които споменах, в упражнението «Радостта на земята». По своя път земята първо се върти около себе си. След това се върти около слънцето. След това заедно с слънцето се върти в нашата галактика. Заедно с нашата галактика и така нататък и така нататък. Въртейки се обаче по главната си, около главната си ос, тя описва за 25 000 години около полюса, успява да опише един кръг. Т.е. оста не се върти едновременно, а се върти малко спираловидно. Едната част на оста се върти с малко по-голямо движение, а другата с по-малко. И така, сега ще покажа фигурите при упражнението «Радостта на земята». Преди това искам да покажа как се люлее тялото, понеже тя, въртейки се, както казах вече, прави едно люлейно движение. Добре е участниците в паневритмата да научат първо да люлеят тялото. Както виждате, горната част на тялото се люлее повече от долната. След това показвам краката, тъй като се говори за любов, за любовта на земята към слънцето. Всичкото е, целият текст, всичките движения са пропити с невероятна ласка. Ето, погалваме с върха на пръстите, погалваме земята. Най-галевното упражнение в паневритмията. Сега ще се обърна с лице към центъра, защото във всъщност изходното положение на радостта на земята е с лице към центъра. Показвам движенията на краката. Първоначално тежестта на тялото е на десния крак, след което тялото нежно се люшва назад на левия крак, като с десния крак погалва земята с върха на пръстите, след което стъпва не точно там, където е бил, една малка идейчица по-напред. Погалваме след това земята с левия крак. Ето как изглежда това. Назад. Галя и едновременно се люлея. Погалвам, едновременно се люлея. И всеки път пристъпвам маничко по-напред. Показвам и галянето на ръцете. При изходно положение, както казах, тежестта на тялото е на левия крак, десният е опрян напред на пръсти, дясна ръка на височина на рамената, лява ръка успоредно на нея, ръцете също ще погалят. Ето вижте и движението на ръцете. Погалвам, галя,
Галя. Галя с мисъл, Галя с чувство, Галя с лицето си, Галя с краката си, Галя с ръцете си. Цялото ми тяло излъчва нежност и ласка. И стъпка напред. Стъпката напред е нежен полет, желанието на земята да литне към слънцето. Но както се споменава в текста, той я милва отдалеч. Земята не може да се приближи много до слънцето, защото е опасно за нея. Най-много земята се приближава зимно време към слънцето. Затова тогава има най-много прана във въздуха. Затова учителят е казал, че една зимна екскурзия се равнява на 10 летни. През зимните месеца, приближавайки се до слънцето, в своят полет, в своя порив, в своя любовен изблик, земята ускорява своята скорост. Тогава достига 29-30 км в секунда. А през летните месеци скоростта е намалява до 28, т.е. тя е отдалечена от слънцето. И когато не е толкова близо до любимия образ, чак толкова не бърза. Сега ще покажа цялото упражнение. Изходно положение. Едно, две, три, четири стъпка напред, нежен полет. Обръщаме се с гръб към центъра. Люш назад, Галя, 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 полет. Галя, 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 полет. Галя с всичко, с ръце, с крака, с върха на пръстите на краката, полет. Едно, две, три, четири, пет. Упражнението завършва с нежният полет, устремен напред. Радостта на земята. Никога цяла земя и средна запознаването. Не случайно това упражнение се казва запознаване. Участниците в паневритмията до сега като че ли са играли всеки сам за себе си. Е, имаше един бегъл контакт при такането на двамата партньори с очи, но той е просто един далечен сигнал на това, което в последствие трябва да се случи. Тоест, душите се поглеждат и си казват: о, значи това е онази ангелска душа, която Господ ме е изпратил в моя път. Дори до тъкането всеки като че ли играе сам за себе си и няма знак, който да покаже, че осъзнава присъствието на другия. Това е така, защото човек всъщност се ражда сам на този свят и процесът раждане е за всеки го най-индивидуално, най-интимно нещо.
един съкровен акт – идването на новия живот. След това човек започва полека-полека да опознава света, да го изучава, докато дойде до мисълта, че трябва да изучава и себе си, защото човек е един малък универсум. Един малък свят, един мини свят. И затова до запознаването играещите са вглъбени в себе си, вслушват се, така да се каже, в енергиите, които са затворени в тях, и се мъчат да ги изучат, да ги уравновесят и да ги хармонизират. Тоест, човек извършва една вътрешна индивидуална работа и чак когато е успял горе-долу да хармонизира енергиите, заключени в него, за които до сега говорихме, започва един контакт вече с партньора и една хармонизация на по-широко ниво. Тоест, двойката или семейството, най-малката обществена единица, трябва да се хармонизира. Мъжът и жената трябва да се хармонизират. Вече помежду си. От тук започва хармонизирането между двамата. Между мъжът и между жената. Между братът и сестрата. Между тези две души, в чието очи всеки трябва да вижда ангел, който небето му изпратило, и да благодари на Бога, че му изпратило този ангел. Първият физически контакт на партньорите, т.е. те се хващат за ръце, като дясната ръка е винаги върху лявата. От тук нататък, когато има хващане на партньорите за ръце, се подразбира винаги, че дясната ръка трябва да е върху лявата на партньора. Същото се отнася и до партньора. В запознаването двамата вече съвсем съзнателно работят върху развиване на самосъзнанието. Това е упражнение, което изразява принципът на самосъзнанието. Начин, по който се развива самосъзнанието. Аз развивам моето съзнание, но също зачитам правото на другите, в случая на моя партньор, да развива и той своето самосъзнание. Без той да ми пречи, без аз да му преча, в един хармоничен синхрон. Двамата играчи са обърнати един срещу друг в красив венец. Тежестта на тялото е на задния крак, съответно на външния партньор на левият, а на вътрешният на десния крак. Този красив венец, който сключват двете ръце, трябва да е отворен напред по посока на движението. Така те образуват една фигура елипса. Когато обаче тръгнат, те се пускат, обръщат се, докосват средните пръсти, политат, застават един спрямо друг с гръб, образуват фигурата хипербола. Това са неизбежните противоречия, които се появяват в живота между партньорите. Левият партньор работи с силите на доброто, десният партньор работи с силите на истината. Посредата между тях е любовта. Значи те тръгват заедно, обръщат се с гръб, разпервят ръце, хиперболата, връща се предна ръка, погал за секунда задната, обяснен детайл вече, обръщат се един към друг, хващат се и този път двете ръце успоредно отиват напред, хванати и назад. Къде отиват тези две ръце на двамата партньори, т.е. четирите ръце, хванати заедно? Отиват напред към любовта. Любовта, която е била между тях двамата, е тази сила, която ще помогне на партньорите да решат проблемите си в своя житейски и духовен път. А сега ще покажа стъпките от гледна точка на външният партньор.
При изходно положение външният партньор има тялото, тежестта на тялото на левия крак, десният е готов да стъпне. Стъпва се с десни крак и веднага се обръща на 180 градуса. Значи стъпка на десния крак, стъпката на левия крак е вече с гръб към центъра. Връща се тялото на десния крак, след това ляв, десен, връщам. Десен, ляв, връщам, ляв, десен, връщам. Десен, ляв, връщам, ляв, десен, връщам. Същите стъпки прави вътрешния партньор, само че огледално, т.е. с обратния крак. Тежестта на тялото на вътрешния партньор е на десния крак, като левият, опрян на пръстен напред, ще бъде готов да стъпне. Ляв обръщам тялото. Десен, връщам. Десен, ляв, връщам. Ляв обръщам. Десен, връщам. Десен обръщам. Ляв, връщам. Ляв обръщам. Десен, връщам. И така нататък. Както споменах, двамата партньори са един срещу друг, хванати за ръце в красив венец, отворен напред. Въпросната фигура е елипса. При първата крачка на двамата, ръцете отиват напред и се пускат. Двамата партньори се обръщат с гръб един към друг, докосват средните пръсти, разперват ръце, хиперболата, връща се предна ръка, задна ръка се свива от лакета, позната вече фигура. Предна ръка за секунда погалва с палеца, показалеца и средния пръст на задната ръка. Долната, лявата ръка, задната, прави същото. Веднага се пуска. Ръцете се пускат, тръгват напред, като че ли носят някакъв букет. Букет от най-хубави свои добродетели. Хващат се двамата за ръцете, отиват ръцете назад, напред, значи напред отиват към любовта. Когато двамата партньори се хванат, те се поглеждат очи в очи и всеки си казва: това е ангел. След което поглеждат към небето и си казват: благодаря ти, Господи, че ме изпрати този ангел. Разделени движенията с числа биха дали следното нещо. От страна на вътрешен партньор. 1, 2, 3, 4. 5 движения напред, 6 движения назад, 1 докосване, разперване. Връщам, погавам, обръщам, хващам, напред, назад. 1 пускам, 2 разпервам, 3 погалвам, 4 обръщам, хващам, 5 поглед в него, 6 поглед към небето. Упражнението завършва за схванати успоредни ръце, като двамата се покланят и си благодарят. Това е запознаването. Вече те са се запознали. Запознаване. По-по-приятно птиченце пе и благодатно слънце добрей. Росли ливатите, свежи поляните, играем ли и пей на родино. Росли ливатите, свежи поляните, играем ли и пей на родино. Животът е красив и изобилие, че Бог над мози е милости. Животът е красив. Absolutely.
Следващо упражнение – хубав ден. След като двамата партньори са се запознали, от тук нататък техните контакти зачестяват. Все по-често те се хващат за ръце, било с вътрешни ръце, било с външни ръце, и така те хармонизират енергиите вече между тях. Това не е никак лесен процес. Обаче да се върви по един път сам е едно, а да се върви по един път с някой друг, с някой, който е ангел и ти си ангел за него, е вече нещо съвсем друго. И така, двамата партньори тръгват вече заедно по своя еволюционен път, като едно цяло, обгърнати с връзката на любовта. Хубав ден е упражнение, което калява и развива нервната система. Чрез магнетичните енергии нервната система получава благоприятни условия за нейното развитие. Първа фигура е тази, при която ръцете са на кръста. Когато имаме ръце на кръста, винаги всички пръсти без палеца са отпред, а палецът е отзад. Тялото добре е изправено и, както показах, имаме 1, 2, 3 стъпка. 1, 2, 3 стъпка. Втора фигура. Изнася се дясната ръка напред. 1, 2, 3 стъпка. След това лявата ръка. 1, 2, 3 стъпвам. 1, 2, 3 стъпвам и така нататък. Следваща фигура, двамата партньори се хвалят и вече за ръце, вътрешни ръце. Външните ръце продължават да бъдат на кръста, като дясната ръка е върху лявата. Височината на ръцете е височината на лицето. Ако партньорите са с различна височина, съобразена е с височината на лицето на по-низкият партньор. И продължаваме същата фигура, значи хванати са вътрешни ръце. 1, 2, 3 стъпвам. 1, 2, 3 стъпвам. Продължава същата стъпка, след което в един музикален момент вътрешни ръце се пускат свободно до тялото, изникват външни ръце в красива дъга, като дясната ръка се слага върху лявата ръка на партньора. И продължава същата стъпка. 1, 2, 3 стъпвам, външните ръце се връщат по същата красива дъга, свободно до тялото, изникват през това време вътрешни ръце. 1, 2, 3 стъпка, 1, 2, 3 стъпка, 1, 2, 3 стъпка. Когато външните ръце се хванати, се получава една много красива фигура, като че ли двамата поглеждат в една посока през едно красиво прозорче. 1, 2, 3 стъпка. Упражнението завършва на хванати вътрешни ръце. 1, 2, 3 стъпка и, както винаги, се прибира задния крак и тогава се пускат вътрешните ръце. По този начин ние каляваме нашата нервна система. Хубав ден! Неки хубав Божи ден, дишам радост и жива, и никак ми не засмян, чего бича не Господ, слънчи тебе сас любов, милого поета лице, сад любим Христа, шепнет мой то сердце.
Крепко смело ти живей и помагай на света. Беживо розлив успех ти на Бога любовта. Наш Божда любим і свят, ти на всі душі познав. Всекий кубок Божий ден дишам радості жива. І вікот мігей засмян, че обіча ме Господ. Сланчі цей осас любов, любо моє та ліце. І гласак любим Христом, шепне тобе до серця. Крепко смело ти живей і помагай на свята. Беживо розлив успех ти на Бога любовта. Наш Божда любим і свят ти на всі душі познав. Всекий кубок Божий ден дишам радості жива. І вікот мігей засмян, че обіча ме Господ. Сланчі цей осас любов, любо моє та ліце. І гласат любим Христом, шепне нове то серце. Колко сме доволни. Упражнението реченица е малка подготовка, приготовление или прелюдия към големият втори дял на паневритмията Слънчеви лъчи. Който Слънчеви лъчи е изграден предимно, може би 90%, върху реченичният ритъм. Ръченичетът е древен окултен танц, изнесен от древните светилища. И като българи, ние би трябвало да бъдем горди, че невидимият свят ни е подарил такъв един танц, който магически ни свързва с най-първичните, най-чисти енергии на Слънцето. Т.е. слънчевият ритъм е ритъмът на реченицата. Учителят казва, когато сте нещо неразположени, тропнете си една реченица. 30-40 години учителят е работил в българската народна музика, за да изчисти от негативните наслоявания през дългите години на робството. И сега тук в паневритмията имаме една реченица в своя чист, първичен, слънчев ритъм. В своя най-чист вид. Добре е изучаващите паневритмия, когато стигнат до реченицата, понеже тя е в неравноделен такт, който е малко труден за чужденци, пък дори и за някои българи, както виждам, по време на паневритмия, да изучат първо ритъмът, който трепти, който пулсира в стъпката на реченицата. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Препоръчвам това упражнение като подготвително за влизане на ритъма на истинската реченица. 7-8, когато е бърз, 7-16 такт, т.е. двойка-двойка-тройката, двойка-двойка-тройката, раз-два-три, раз-два-три. Това е с трето удължено време. Раз-два-три, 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 раз-два-три. Вертикалната пулсация на тялото е именно в този ритъм. На тази пулсация показвам стъпката.
Едно, две, три. Връщам. Едно, две, три. Връщам на левия крак. Десен, ляв. Десен, връщам на левия. Десен, ляв. Десен, връщам на левия. Забележете, че в паневритмията краката не се отделят много от земята, с изключение когато дойде стъпката, която аз наричам условно штъркелче. През останалото време не се отделят много от земята. Защо е това? Защото енергиите на земята навлизат в нас чрез краката. Не случайно древният Антей, гръцката легенда, винаги когато се чувствал по-слаб физически, се опирал до своята майка земята, богиня Гея, за да черпи енергии от нея. И понеже след запознаването ние доста бързо вече напредваме в своя еволюционен път, защото сме едно цяло. Двамата партньори вече представляват едно цяло. Двамата, така да се каже, карат каруцата. Е необходима добрата воля и на двамата. И затова краката взимат все по-активно и по-активно участие. Те са свързани, както казах, с енергиите на земята и с енергиите на волята. И така, това е първата стъпка, която показах. Т.е. стъпката е най-съща, но първата фигура с ръце на кръста. Втората фигура. Двамата партньори се хващат за ръце, вътрешни ръце, и имат стъпка двойка, която аз наричам. Хванатите ръце отиват успоредно напред, докато външната ръка на двамата партньори имитира вътрешните ръце, след което отиват всичките ръце още малко по-напред, следвани от погледа. Връща се назад, штъркелче и десен, штъркелче и ляв, штъркелче и десен, поглед надолу и ляв, надолу и десен. След това се редува пак, първата фигура идва с ръце на кръста, стъпка тройка, и се получава следното нещо. Упражнението започва с стъпка тройка. Едно, две, три. Връщам. Едно, две, три. До един музикален момент. Стъпка двойка. Тоест фигура двойка. Двамата за ръце. Едно, две. Плюш назад. Едно, две. Плюш назад. Едно, две. Назад. Едно, две. Колко сме доволни! Колко сме доволни, че сме тъжа бе! Стъпка. След устремният танц ръченица, душите за малко успокояват своят ход, скоростта, защото се разбира, че в своят път на самоусъвършенстване не бива много да се бърза. Упражнението стъпка по стъпка ни навежда именно на тази мисъл, че много предпазливо трябва да опитваме теренът казан, разбира се, условно, т.е. условията, преди да се решим да тръгнем. Изходно положение
Играчите са с ръце на кръста, всички пръсти отпред, палецът отзад, добре изправено тяло, вече говорихме за стойката. В това упражнение участват само краката. Тоест, съсредоточаваме мисълта върху волевите действия на човека. Върху волевите действия, разумни и внимателни, защото върват двама по този път, а могат да станат и трима, могат да станат и пет, и шест, но в слънчеви лъчи вече са шест двойки. И така, тялото е обърнато по посока на движението, ръцете са на кръста, десният крак на дамата, партньори, внимателно се протяга надясно, т.е. навън, пак се прибира, втори път, напред прибирам, пак прибирам, с този крак тръгвам. Едно, две, три, четири. Като четири е прибиране на левия крак до десния. Сега работи вече лявата половина, женската половина, любовта, през фокуса на любовта. Левият настрани, пак настрани, левият крак напред, за дамата партньори се отнася и понеже сме работили с левия крак, тръгваме с него. Едно, две, три, четири. Десният крак работи, внимателно опипва, опипва и напред, както стоят нещата, т.е. навсякъде около нас тръгвам. Две, три, четири. Същото с левия крак, внимателно и разумно и предпазливо се движиме напред към върховете на познание. Стъпка по стъпка. Стъпка по стъпка, ето ни, вървим към новия живот. Чертаем светли бъдрини за нас и цял човешки род. Всички прегради преодоляваме, не се страхуваме от беди. Мишли красиви предом посяваме, любов света да победи. Пътека светла е пред нас и нова чудна светлина. Oh.
На ранина. За упражнението на ранина учителят е казал следните забележителни думи. В този марш вие сте го играли, когато бяхте богове и при други обстоятелства. Заслужава да се замислим. На ранина има няколко фигури и на ръцете, и на краката. Ще ги покажа последователно. Като упражнението е свързано с енергиите на Земята и с енергиите на Слънцето. Естествено и до сега беше така, но сега вече тези енергии се хармонизират и от двамата партньори. И когато и двамата партньори вече са ги помежду си хармонизирали, ние напредваме и все повече се приближаваме към вторият голям дял, втората голяма врата по пътя на индивидуалната и на човешката и на глобалната еволюция. Един голям изпит предстои да бъде издържан и затова между трите дяла има паузи. Първият дял наближава своя край, естествено ние ще се явим на изпит. И ако добре сме издържали изпита си, ще бъдем достойни да влеземе във втория дял на паневритмията слънчеви лъчи, който има отношение към духовният свят. Показвам стъпките на ранина. Десният крак, колкото е дълъг, замахва до ъгъл 120 градуса по отношение на височината на другия крак. Значи, десният крак с върха на пръстите прави дъга. Връща се колкото е дълъг височината на левия крак. Пак прави същата дъга от 120 градуса. Връща се до левия крак и тръгва. Едно, две, три, четири. Като четири е прибиране на задния крак, в случая левия. След това левият крак прави същата фигура. Размахва ръка на 120, пак колкото е дълъг връща, пак размаха втория път до крака. Едно, две, три, четири. Размахвам, връщам, размахвам, прибирам. Едно, две, три, четири. Левият работи, левият прибирам. Едно, две, три, четири. Това е първата фигура. Втора фигура. Вътрешни ръце хванати. Когато имаме вътрешни ръце хванати, аз наричам условно менуетна стъпка, защото в менуета двойките също се хванати за ръце. Ако аз съм външна двойка, външен партньор, върху моята лява ръка, моя партньор ще постави неговата дясна. Имаме следната фигура. Едно, две, три, четири. Ръцете успоредно хванати отиват назад, повдигат се пръстите на краката. Ръцете отиват напред, повдигат се петите. И се тръгва се с десния крак. Едно, две, три, четири. Пръсти, пети, пръсти, пети. Ще покажа тази фигура. Втора, още един път. Хванати вътрешни ръце, тясна върху лява. Тръгва се с десния крак. Едно, две, три, четири. Пръсти повдигам, пети повдигам, пръсти повдигам, пети. Едно, две, три, четири. Пръсти, пети, пръсти, пети. И така нататък. Следва преход от втората фигура към третата, а този преход е следният. Ръцете отиват на кръста и за четири стъпки, при което четири, четвъртата е прибиране на левият крак до десният, ръцете остават на кръста. Едно, две, три, четири.
От тук нататък почва активно движение на ръцете и на краката, а то е следното. Ръце настрани, десен крак настрани. Ръце на кръста, десен крак се прибира. Ръце пак настрани, заедно с десния крак настрани. Прибира се ръце и крака. След това ръцете добре опънати напред, с длани надолу. Десния крак добре опънат напред, с пръст докосва земята. Връща се. Пак напред, пак се връща и с него се тръгва. Едно, две, три, четири. Сега работи левия крак. Левият настрани, ръцете също. Левият крак се прибира, ръцете също. Пак настрани, прибирам. Напред, прибирам. Напред, прибирам. С него тръгвам. Едно, две, три, четири. Десният настрани, десният прибирам. Десният напред, десният прибирам. Едно, две, три, четири. И така до края на упражнението. Ще покажа последната фигура, понеже е сложна, участват и ръце и крака, още един път. Преход към последната фигура и последна фигура. Едно, две, три, четири. Ръце и десен крак, пак. Ръце и десен крак напред. Още един път с него тръгвам. Едно, две, три, прибирам. Левият крак настрани, заедно с ръцете. Левият напред, заедно с ръцете. Едно, две, три, четири. Десният настрани, с ръцете. Десният напред, с ръцете. Едно, две, три, четири. И така до края. Какво означават пръсти пети, пръсти пети? Когато сме на пети, това е уникален случай в паневритмията, работи силно волята, свързана с енергиите на земята. Когато сме на пръсти, енергиите на слънцето. В паневритмията, както няколко пъти вече забелязахте, участват елементи от астрологията и не толкова малко, колкото аз споменавам, много повече. Например, по отношение на ъглите, по отношение на формите и така нататък. В упражнението, което току-що показах, на ранина участват и ръце, и крака все по-активно. Все по-активно двамата партньори се синхронизират, заедно се движат, заедно живеят, заедно се хранят, заедно мечтаят, заедно работят, заедно се молят. Онова желано единение на три нива, на физическо, на духовно и на божествено, което Исус Христос ни е показал още преди 2000 години със своите ученици, и което единение на три нива нашият учител ни завеща тук, по тези места, където е бил красивият квартал Изгрев, от който е останало тази красива градина и името. На ранина! Ой, на ранина! Thank you.
писам час, бодра гимнастика, раз, два, три. Подвижи се, иди се спри, смело потрогни напред, радвай се на Божий свят. Ай, народина, стана да играй, ай, народина, упражнение дишане. Когато един човек се ражда, бебенцето, което чувате, то изплаква. Това е знакът, че човекът вече се е родил, че е жив. Когато една душа разцъфтява, т.е. условно казано се ражда, тя пее. Затова упражнението дишане е изградено на пеенето. До тук кой е пял и не пял, но в дишането пеят абсолютно всички участници. Участниците са обърнати с лице към центъра. Тялото добре изправено, състояние на благоговеене. Ръцете пред гърдите изнасят се на височина на раменете. Ръцете са перпендикулярно насочени към земята. Изнасяйки ръцете настрани, ние поемаме дълбоко въздух и пееме гамата с вокалът А, прибирайки бавно ръцете с музикалната фраза. Гамата се пее три пъти във възходящ ред. Последователно пак поемаме въздух, пак пееме гамата и третия път пак същото. След това пак поемаме въздух, пееме гамата в нисходящ ред, пак поемаме въздух, три пъти изпяваме гамата в нисходящ ред, след което пак поемаме въздух и изпяваме една мелодична линия, която отива първо малко нагоре и след това се връща надолу. След което, след последното трето изпяване, значи изпяването става винаги, когато ръцете се прибират. Тъй като последната, третата фраза, която също се повтаря три пъти, е малко по-дълго от предните две гами, следователно ръцете следват темпото на фразата и се прибират малко по-бавно. Целият космос в благоговение за миг спира дъха си, когато една човешка душа се пробужда, казва учителя. Велик космически момент. След което следва последното упражнение от паневритмата, оставаме с лице обърнати към центъра. Упражнението се нарича промисъл. Много свещено упражнение, което не се пее, то не е в движение, има само фигура на ръцете. Ръцете се издигат с длани нагоре от двете страни на тялото, като се допират горе над главата. Пребиваваме в Божествения свят. Оттам Божествения свят
който е свят на абсолютна любов и хармония и където никога няма противоречия, светът на принципите, енергията се сваля, докосва хилядолистника, най-висшата чакра, Сахасрара, след което ръцете се разделят по възможност на страни, като че ли се обливаме и постепенно енергиите, вече поляризирани, се свалят в духовния свят и оттам в физическия свят. Това упражнение се нарича промисъл. Промислил е Господ за всички живи същества, от най-малкото до най-голямото, включително, разбира се, и за човека, ако поддържа връзката си с Него. А ти, що си в мене, Боже, в мен сърцето и душата, е казал нашия поет. Тази е божествената искра, която е донесла нашата душа и с помощта на която ние може да се свържем с нашият баща, за да ни благослови. Показвам фигура на ръцете. Да пребъде Божият мир, при мир ръцете се докосват. Да изгрее Божията радост, някъде сме около лицето, и Божието веселие, някъде сме около сърцето, в нашите сърца. Формулата се казва три пъти. Да пребъде Божият мир, да изгрее Божията радост и Божието веселие в нашите сърца. Да пребъде Божият мир, да изгрее Божията радост и Божието веселие в нашите сърца. Първият дял на паневритмията, който е подготовка към следващия, завършва с поздрава на ученика. Учениците се поздравяват с длан, обърната към всички и с поглед обгръща всички участващи в кръга. Сякаш се поздравяваме, че сме издържали един голям изпит и сме готови да тръгнем към втория дял на паневритмията – слънчеви лъчи.